най-големият пловдивски видеоархив в интернет. Какво се случи в Пловдив вчера и днес? Търсете на веб страницата tvplovdiv.com, най-големият пловдивски видеоархив в интернет. Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Аз ще го кача сега това на нашия сайт. Здравейте! Радослав Бозуков, председател на Бизнес експертния съвет. Това първа среща ли не е като председател? Да, първа среща като председател. Какво става в Безчета там из интернет? Нещо, интриги? Нещо? Няма интриги. Няма интриги. Евгений, продължаваме тази година напред. Поставили сме се за цел да увеличим така общо взето фирмите, които са членове. Разработили сме комисии, които вече ще работят по конкретни направления. Ние преди имахме, но сега общо взето така гледам да подберем хора, които имат интерес в дадени направления. Ще имаме една комисия, която по външно-икономически отношения се занимава. И даже едно от първите мероприятия беше това с... То не беше цяла наша организация, но ние поехме част от организацията по срещането на китайската делегация. Смятам, че с нашето включване така се получи доста по-добър имидж за Пловдив. Така че до края на годината имаме планирани няколко такива срещи с външно-икономически и на местно ниво и съответно излизане в чужбина на делегации от бизнеса, заедно с кмета и председател на Общинския съвет. Много неща има. Въпрос е по кои точно искаш да говорим? Ще говорим. Не, аз сега съм си отворил блога на Иван Тотев, кмет на Пловдив, където отговаря на един. Това е хубаво, че отговаря в интернет и изброява конкретните цели, записани в управленската програма за общинска икономика и бюджет. Не знам дали да ги чета и да ги коментираме, защото някой ще каже пък какви са тези, дето са решили да коментират, но има неща, които очевидно касаят бизнеса. А вие като една авторитетна организация, представител на част от бизнеса, сигурно някой ще се обида, че каже. Да, разбира се. Няма претенции, да. Така, но ето пише търсени на възможности за нови инвеститори на територията на общината, активна комуникация с Българската агенция за инвестиции, участие в международни делегации. Тук вие се покривате като, както казвате, като намерение. Въпросът е дали съвместно ще изпълнявате тази роля. Аз предполагам, че китайците са били посрещнати на възможно. Да, при китайците стана добре, защото разпределихме ролите и съответно и кмет, и председател на Общинския съвет, и бизнеса. В крайна сметка повечето от тези делегации, включително и такива, които по-специфични, като китайската, например, в крайна сметка търсят бизнес интереса и е нормално да им се подаде ръка по отношение на бизнеса. Иначе сега ще остават чисто протоколни и общо взето така с неясен резултат. Между другото, кмета колко дена? 100 дена не е направил най-още. Не е направил. Така че нека да го жалим малко. Така сега какво? Айде добре, не да го жалим, а да кажем най-напред, така от гледна точка, ваша лична, ако щете, и на бизнес експертния съвет или на бизнеса, доколкото може да се каже. Кои са така обнадеждаващите или добрите ходове на новото управление?
Предполагам, че сте го коментирали, нали? Ние тук редовно го коментираме. Към момента, преди всичко, новото начало за момента. За съжаление, обнадеждаващо е така по-добрата комуникация с централната власт. Обнадеждаващо е експедитивността, с която се работи, макар че на моменти се вижда, че тази експедитивност така има някои свои пропуски и от така комуникационен характер, и от така изпипаност от към решение. Но тази експедитивност е похвална като цяло и общо взето преди всичко очакванията са все още големи. Сега съвсем къс е срока. Днеска се гласува новата структура на общината, така че реално кмета не е започнал реално да работи с, грубо казано, по своя си начин, със своята си структура. Така че нормално да му дадем наистина тези 100 дни, за да правим оценка на цялостна. Направиха са няколко неща, или поне заявки и така. Днес новата структура, мисля, че 50 души ли съкращават, тъй като имаше някакви тук обещания да са неща, които се припокриват или не знам какво да бъдат съкратени. Не знам тези 50 души след това дали няма да бъдат възвърнати под някакви форми. Да, ние трябва да видим крайния резултат, защото имаше прехвърляне от администрацията към общински предприятия. Така че точната сума не вярвам да е ясна на някой към момента колко са съкратените. Но е очевидно, че като днес имаше такива забележки от опозицията, очевидно е, че при назначаването на толкова много партийни кадри в предния мандат, нормално е в следващия мандат да бъдат нови партийни една част от тях да бъдат подменени. За съжаление, може би пак с партийни кадри. Да, между другото, при един от последните разговори преди изборите с тогава кандидат за кмет Иван Тотев, той каза много ясно, че ще бъдат търсени експерти. Разбира се, ако го питаме, той ще каже, че те са експерти, макар и партийни членове, не знам. То ще се покаже, въпреки че някои хора от управленския екип вече гледам, че така към тях са някакви подозрения или критики. Сега, мисля, че добрите очаквания, все пак да припомним, че в формата Синя коалиция вие подкрепяте и подкрепихте и предполагам, че сте част от управляващото мнозинство, нали? Така ли да се каже? Може да се каже, че сме част от причината Иван Тотев да е кмет на Пловдив. Нямаме подписано споразумение, което да форматира управляващото мнозинство в Пловдив. И към момента така, нещата са по-скоро на дума. Значи, има добри предложения. Вие сте свободни всеки момент да кажете сори. Да. Това не отговаря на нашите програми. Абсолютно. Както тези дни нещо се случи, но да стигнем до него след малко. Аз си мисля, че първото нещо, което, не знам вие дали ще го признаете, но мен малко ме попари, нежеланието да се пипа формата на събираемост на такса смет и така, че всичко си остана по-старому. Сега разбира се, може би, вие се борихте и не само вие, нали, в продължение на години за по-справедлива такса смет. Тук пак имаш предвид нежеланието на кмета. Нежеланието на кмета или на екипа му? На екипа му. А тук пише, че в управленската програма, между другото, аз не съм го видял преди изборите, за да питам тогава, когато по-често се виждахме, дали това не е една много такава изуитска формулировка. Изчисляване на справедлива такса смет, обиждам. Точка 14. По законно установената методика. А след като се говореше, че законно установената методика е несправедлива и очевидно е несправедлива, как може... Не. Това е нещо като нонсенс е според мен. Не вярвам да е бил такъв умисъл в програмата. Тази точка ние четем по друг начин. Може и да има справедлива такса смет по законно установената методика. Сега, това, което не ми е ясно защо кмета го прави по този начин, е следното. Значи, според мен той дължи на пловдивчани, има много ясно откровение за това в какво състояние заваря общината. И второто, за което трябва да обясни, според мен... Айде да спрем тук, че някой май звъни от доста време, чак сега го чух. Ало, слушам ви. Добър вечер. Добър вечер.
господина, който говори за новия кмет, с малко име, явно са, може би не близки, но добри познати. А верно ли е, че бащата на Ботев е бил партиен секретар в Автостопанство 2, че майка му е партийна активистка в Каршяка, в момента видна бизнесменка, с какви пари, какъв бизнес има, да купи 8-етажния хотел и строи още един 8-етажен хотел? Добре, на тези въпроси днес няма да отговаряме. Когато тук има човек, който може да отговаря. Кой е баща му, ние сме говорили, коя е майка му, се знае, с какви пари хотела, бръкнете в интернет. Писано е, писано, вече ми е писнало на този такова. Хайде сега, значи какво дължи кмета Иван Тотев, което е много по-важно от това дали баща му е бил партиен секретар на Автостопанство. Да, малко... Да. Виж сега, Евгения, за хората явно тази по... Значи в момента, чакай, да обясня на зрители, в момента не обсъждаме кмета, обсъждаме каква е оценката на бизнеса, дали са сбъднати някакви очаквания, дали има някои разочарования след 80 и колко дена от управлението на кмета, може би е рано, но все пак, може би някои неща вече могат да се кажат. Така, слушам. Така, за такса с мен да се върна. Ще ни се да приемаме, че темата беше подмината, т.е. вкарването на план сметката беше подминато. Първо поради късти срокове, второ поради несменената администрация, подменена администрация и трето виждаме едно притеснение в кмета относно финансовата стабилност на общината. Не е тайна, ние в предизборната кампания го извадихме наяве. Общината беше в едно изключително тежко финансово състояние. Дефицита към края на септември се очертаваше към близо 16 милиона лева. И единствено добрата комуникация на кмета с централната власт, общо взето за момента, спасява общината. Може би и на този факт се дължи така леката му изнервеност по отношение, когато става въпрос за цени и събиране на вземания от община Пловдив. Но това, както казах, ще го коментираме по-нататък. Но според мен седи на дневен ред това, какво беше истинското финансово състояние на общината. И второ, седи въпрос този екип, финансов екип, който беше около предишния кмет, дали е редно да продължи да работи, предвид това, че той открито застана и излъга пловдивчани за истинското реално финансово състояние на община Пловдив. Естествено, трябва да имаме предвид и това, че да се смени нещо в методология и така нататък на такса смет. Това изисква един много дълъг период. Ето в София приеха старата система, но обещаха, че след 6 месеца, поискаха 6 месеца срок, евентуално за да реформират нещо, докато тук може би трябваше поне такава оговорка да има, че 6 месеца, 10 месеца. Прясната новина от снощи беше, че в среща с кмета той обеща, прави едно наше предложение, да качи в страницата на общината графика за почистването и минето на улиците, защото ние веднъж, като бизнес експертен съвет, твърдим, че веднъж плащаме скъпо за това, което получаваме и втори път това, което ни се обещава, всъщност не се изпълнява. Тоест дори това, което по договор трябва да бъде, не се изпълнява. Но в крайна сметка за всички ще е добре, ако го има качено в интернет, всеки да може да провери неговата улица, кога трябва да се мие, кога трябва да се мете и да видим за какво плащаме. Значи, и кога трябва контейнерите да сменят. Да, с нощи кмета пое този ангажимент. Вие сте имали вчера във формат без, така ли? Да, смисъл. Това е новина сега. Я кажете сега. Не е формат без. В групата, която е Синя коалиция с кмета. В групата Синя коалиция. Да. Нормално да си комуникираме с кмета. Добре. Само групата Синя коалиция или останалите Синя коалиция Атака ВМРО. Т.е. така. Да, тази група, да. Добре, нещо друго да издадете от тази среща. Вие сигурно сте поставили някакви условия, препоръки или как да кажем. Не е тайна, че една голяма част от първите няколко сесии на Общинския съвет, предложенията, които влизат в Общинския съвет, една част от тях се доокомплектоват и дооправят. И истина е, че има още много какво да се желае по отношение на окомплектоването на документите.
И нормално преди сесия да се срещаме и да обсъждаме някои неясни за нас неща, като предложения за решения, цел да ги стиковаме. Сега, мога ли да разбирам, че вие сте казали, че в Общинския съвет влизат неща, които не са минали през вас по някакъв начин? Или да са допитали, след като вие нямате коалиционно споразумение, те не са длъжни, но все пак е редно от морална гледна точка. Така ли поставихте въпроса? Не, ние търсим от първа ръка разяснение по някои от предложенията, които влизат в Общинския съвет, за да може да оформим мнението си за съответно за гласуване. Пак искам да попитам, до сега имало ли е пропуски да бъдете прескачани? Вие поставили сте въпроса, че искате поне част от нещата да ги четете предварително преди комисиите или не знам. Ние ги четем по принцип, защото председател на Общинския съвет е наш член и в момента, който се входират в Общинския съвет, ние ги получаваме тези материали. Да. Въпросът е понякога какво се седи за тези материали. Не винаги става всичко ясно от документите. Тъй като сега не знам точно как са взаимоотношенията в конкретния случай, но имам чувство, че по принцип в България има не перфектна или недобра коалиционна политика. По принцип, нали, от години да си спомним, че големия разрив между СДС и ДПС преди 16, 17, 18 години стана, когато след като Доган каза, те вкарват в Народното събрание решения, които ние не сме и виждали, нали? Да. Не ни уважават, нали? Въпросът е сигурно и до уважение. Значи въпрос на обосновка и въпрос на целесообразност. Да. Сега, примерно, по отношение на таксите, както така стана, тази тема беше, тази седмица беше така силно. Как да кажа, имаше взаимоотношения и комуникации, не по най-добрия начин. Тя не беше обсъждана предварително и може би... Не беше обсъждана предварително. Да, ние от медиите... И може би това е предизвикало с нощната среща, така ли? Не, нощната среща беше... Добре, да чуем един зрител, дано да е по темата. Секунда. Така, аз още за такса смет искам. Значи, не за една наша зрителка, между другото много зрители се интересуват от такса смет. Това е резултат, мисля, че до голяма степен и от многобройните наши съвместни предавания, тъй като когато се обаждат, те се обаждат вече доста така добре подготвени. И донесе един свитък, ни пожела да застане пред камера, каза, че все още не е готова, освен това не е специалист, но като гледам какви документи е събрала, разбрах, че и на вас ги е донесла, но не сте ги още прегледали, тъй като това стана днес. И всъщност тук има някои интересни неща. Първо, че на 1.12 е имало свикана асамблея, не мога да разчита АСЕ-КОП какво означава, във Велико Търново, на която са се дискутирали възможностите за въвеждане на такса битови отпадъци на база количество. Това вие знаете ли, че има такава асамблея? Не знае. И тя вика, дали в общината изобщо са знаели, че има такава асамблея. Не само това. Сега слушайте, уважаеми зрители, много любопитен документ. Превод от английски език, изваден от страницата на Министерството на околната среда и водите. Оказва се, че в рамките на проекта Регионално сътрудничество за управление на отпадъци, Министерството на околната среда и водите е поискало от холандската агенция да разработи за българските общини модел за изчисление на такса битови отпадъци в съобразена с европейските принципи за пълно възстановяване на разходите и замърсителят плаща. Аз за пръв път чувам, че е възложена холандска агенция да разработи това, което ние дискутираме от години. Да. И ни казва, че няма друг начин да стане. А холандската агенция, не знам с пари или без пари, разработва един документ, това е само една част от него, в който се обяснява как е в Германия, как е в Италия. И имам чувство, че през тези 10 години, в които в това студио спорим за данъци, някой наподхлъзва или не разбира. Евгений, ще го качим документа на сайтовете. Смятам, че... Ама то е написано, прието пример от Германия, на база квадратура на принципа скъпа турба, пример от Италия, тегловната система, обемната система, комбинирани системи. След това, какво да изберем в райони с блокове, без блокове. И накрая има един, сега
документ, много любопитен, в който се оказва, това вече е върха на сладоледа според мен, се оказва, че са направени пробни, чакай сега къде беше, така, пилотно изчисление на такса битови отпадъци за градовете Хасково, Пловдив, Сандански, Враца, Севлиево. И това не си чувал. Някой да го оповестил. Значи хората са разработили пилотна система за Пловдив на база сметището в Цалапица. Не знам какво означава, дали Шишманци ни коригира. И се казва, разходи за управление на отпадъците, включително 25% допълнителни разходи, 9 милиона 338 хиляди. Това, което винаги сме обяснявали, че... Така. А ние сега пак приехме 20 и колко милиона. Бюджета не е пред още, значи към края на септември бяха около 27 милиона освоени. Така, значи холандците са ни изчислили на Пловдив колко трябва да плащаме, ако изхвалим в Цалапица. Слушам. Ало? Добър вечер. Аз искам да кажа, че таксата смет е такса, а не е данък. И една такса трябва, той Европейския съюз им казва, че трябва да бъде изградена на услугата, на която ни вършат. Ако фърлям 5 кг смет, ще плата за 5 кг, а не да ми смятат квадратури и не знам какви други. Освен това в Шишманци е 35 лева на тон ли беше, на колко, а пък на Цалапица е 14 лева. Ами дайте да си плащаме на Цалапица, докато се изразходват нещата и тогава да почнем в Шишманци. Ма тук са разни приятели, има, не знам какви има, като качовите апарати. Деца на 3 фирми ще им осигурим по 33 милиона лева, за да си вземат към нафта, към не знам къде. И още нещо, имам една молба към господин Радослав Вазуков. Значи вие така предложихте господин архитект Илко Николов. Той сега е председател на Общинския съвет и ние тук гражданите и гледащите тая телевизия искаме да се предават сесиите на общината, да бъде всичко честно и прозрачно, но това не е без пари и вие ще намерите начини да предложите и това нещо да продължи. Значи днеска някаква телевизия предава 2 часа и се отказа, ние искаме тази телевизия да ни показва, както до сега ни го показваше това нещо. Сигурно аз не разбирам точно какви са причините за това, но сигурно това, както всичко останало, е свързано с малко пари. И смятам, че общината може да намери тези пари и да осигури на пловдивчани прозрачност, честност, пък и идват избори, това си е малко и рекламата. Идва. Една година и 2-3 месеца остана до изборите, па така като гледаме какво правят там уважаемите избранници, ще ни бъде по-интересно. Кой какво предлага, кой с чисти обувки, кой дига ръка, изобщо това е много важно за пловдивчани. Бъдете живи и здрави и мисля, че ще ни съдействате. Благодаря. Сега да ни коментираме сесията. Да отговаря на въпрос. Обещавам, че утре лично ще се ангажирам с програма. Сега истината е, че председател на Общинския съвет няма никакъв бюджет. Смятам, че много градове това става с европейски програми, дали някой се е сетил, не знам. Но аз благодаря на нашата зрителка. Тя така близо е знае как се решават проблемите. Тъй като редовна зрителка знае така дясното мислене докъде води, че за всичко стоят парите, нали? Но между другото малко се отклоняваме от темата, но вие служихте ли се вече от тези касови апарати новите? Като в Лайпциг говорим. В момента работя по това, да. А каква е логиката, не мога да разбира? В смисъл? Значи, нали казват, че с тези няма да се лъжи, няма да лъжат и всичко ще се отчита. Но те трябва да сложат и видеокамера. Защо? Защото аз ако съм магазин и искам да не издавам касови билети, кой ще ме хвани? Той, нали, в край на деня цъкаш и вадиш, че си имал 5 клиенти, а ти си имал 505. То пак ще се лъже, а който иска да лъже. Евгений, по принцип... Не, сериозно питам. Частично прав. Не мога да разбера. Частично си прав, да. При всички положения ще се повиши събираемостта, поради факта, че има различни начини за манипулиране на касовите апарати и не е тайна, че един от тях е треене на
на обороти. В такъв смисъл. Да, на фискална памет в края на деня по компютърен начин. Така че при всички положения това ще се повишат оборотите. Но това е един малък процес. И не случайно определени структури протестираха, защото не е голяма разликата. Не е кой знае каква е инвестицията. Значи, големият проблем на бизнеса, и тази седмица е вързано с таксите, големият проблем на бизнеса е, че този, който се опитва да бъде доколкото може законен в България, не е равнопоставен с останалия бизнес. И това е големия проблем. И въпросът е това нещо да става плавно и постепенно, така че да не води до фалити, а по-скоро да води наистина до плавно изсветляване на бизнеса тотално. Но аз познавам фирми, които примерно, това беше преди години, когато имах по-активна така междуфирмена дейност, фирма, която не иска да влезе в ДДС, нали, и прави 15 фирмички и сега трябва 15 касови апарата. Да. Не, тя се сменя само фискалната памет и регистрацията, не го забранява закона, кой ми излиза сметка. Здравейте! Здравейте! Казвам се Трифон Стойчев от град Пловдив съм. Съчувствам на бизнеса, особено на град Пловдив. Знам, че не е в цветущо положение. Искам да се обърна към тях с една молба. Нека да се потрудат. Нека да вложат усилия. То е, как да го нарека, кърлеж в София. С тия стотици комисии, дирекции, агенции, не говоря за агенция за приватизация, митници и така нататък. Те смучат и то ужасно. Нека да направят един анализ. Пловдив да се изправи за това нещо. Защото бизнесът, колкото и да се мъчи, няма да просъществува добре. То е кърлеж София, който отпадне от властта му се прави агенция. Или комисия, или дирекция анализират, а всичко го пише в списанията да купат. Ако не знаят изисти, там го пише всичко. Начувани и всичко хубаво. Между другото, една от добрите новини беше бързото решение да се ликвидира нашата агенция за приватизация, която 2 години нищо не правише, макар че днес трябвало да бъде това решение, пък го нямаше нещо в дневния ред. Не знам дали сте чули. То мина на предната сесия, ако не се лъжа. То мина, ма не знам дали не се отложи нещо да се... Не знам. Един наш зрител каза, че мисля, че мина на предната сесия. Значи това е добро. Значи, виж сега, агенция за приватизация, да, тя е структура, която има разходна част, а нямаше преходна част. Нормално, всеки добър стопанен би ликвидирал такава структура, особено в момент на трудни финансови ресурси, на трудни години. Но гражданина постави друг въпрос, много важен. Не знам в България дали наистина има правен анализ върху така наречените контролни органи. Виждаме, че който нов дойде на власт, независимо дали твърди, че е с дясно мислене или с ляво мислене, това между другото също е интересна тема за Пловдив, какво е дясно и какво е ляво, защото ние с теб говорихме преди изборите. И на къде върви Пловдив. Винаги пъчкаме тук. Да. Който дойде, се опитва да създава нови структури, които допълнително да контролират. Виждаме сега как едно Министерство на земеделието, какъв ресурс влага в контрол. 27 милиона. Така че Агенцията по храните. Ние може би по-нататък, ако имаме възможност и ресурс, съвместно с някои от обществени организации, ще се опитаме да направим такъв анализ на колко работещи в частния сектор, колко контролиращи се падат, защото, за съжаление, това освен, че дърпа много държавен ресурс, второ създава един недобър комфорт за бизнеса и, ако мога да кажа, един много висок праг, прекалено висок праг на компетентност, административна компетентност в бизнеса, за да можеш да прави бизнес изобщо. Тоест, ти трябва да познаваш много режими, разрешителни, регистрационни, в различни ведомства, така че да можеш да почнеш, примерно, да продаваш, дори ако щеше семки, някъде. Ти го знаеш това нещо, защото се занимава с бизнес. Това е интересна тема. И това се прави в интерес уж на обществото, за да бизнесът да работи по-добре и да се събират някакви пари за общината. Сега да стигнем до онзи деншната история, която, както разбирам, вие изневиделица така ли, научавате бизнеса, че ще се вдигат таксите за реклама, за какви площи се наричат? За всичко общо взето такси. За всичко ще се вдига, въпреки че една част от тях бяха намалени предизборно. Сега не знам възстановяват ли се, вдигат ли се. И това, което ние научихме на пресконференцията в общината,
че мотивът или един от мотивите бил